Здравейте! След като гледахте обяснението за двете времена, времето по принцип и времето сега, времето по принцип present simple и времето сега present continuous и двете сегашни времена, сега ще направим едно упражнение, за да затвърдим знанието. Преди да направим самото упражнение, ние ще видим първо думите. Сега ще ви дам няколко секунди да ги разгледате думите, да си дадете сметка колко от тях не знаете. Преведете си ги, да видим дали знаете повечето. Надявам се да знаете всички дори. Давам ви няколко секунди. Окей. Знаехте ли ги повечето? Колкото ми не знаехте. Сега ще преведа всичките и ще кажа някакви нещица, мънички за някои от тях, които са по-специфични. Много е важен първата дума, или това е глагол, действие. Глаголът съм. Това е глаголът съм. Аз съм, ти си, той е. Това е де-факто майката в един вид на трите китайки. Глаголът би, когато трябва да го спрегнете, се казва, когато трябва да го сложите в някакво време, или ще бъде am, или is, или are, зависи кой ви извършва действието. Глаголът би е китайка под прикритие. Когато имате в скоби глаголът би, трябва да знаете, че това е или am, или as, is, или are. Извинявайте. Окей. Следващата дума е tired. What is tired? Tired is someone very, very tired. Уморен. Tired. Уморен. Sleep. When you're tired, you want to sleep. Когато си уморен, искаш да спиш. Sleep. И къде спиш обикновенно? Where do you sleep? In the bedroom. This is your bed. This is your wardrobe. Това ти е спалнята. Bedroom. Тук имаш. This is the bedroom. Never. Това е дума, която винаги се използва в времето по принцип. Present, simple, never. Eat. Ам. Eat, ям. Хам. Каква голяма уста нарисувах. Eat, ям. А meat е месо. Сега ще се опитам да нарисувам пържола. Meat. Месо. I eat meat. Аз ям месо. I never eat meat. Аз никога не ям месо. Like. Like е харесвам. Like. Vegetarian е човек, който never eats meat. Никога не яде месо. Vegetarian. Вегетарианец. Where? Къде? Where? Go. I go to school. Go. Отивам. Why? Защо? Why? Cry. Cry. Плача. Cry. Cry.
How many? Колко? How many? Visit? Посещавам. Отивам на гости. Visit? Чук-чук-чук. Visit? Кой visit? Grandparents. Баба и дядо. Grandparents. Grandparents. Listen. Listen. Оле, какъв е грозен той. Големи уши. Listen. И какво слуша той? Listen. Слушам. Какво слуша? Birds. Слуша birds. И какво правят birds? Sing. Чирип, чирип, чирип. They sing. Пеят. Това детенце studies. И е много щастливо. Как? Учи. Study. Учи. Study. Want е много важен глагол. Искам. А аз искам тук нещо много важно да ви кажа. Дори да имате сега, когато имате думата want, want никога не може да бъде в китайц-китайка. Никога. Например, ако кажете тя иска да яде сладолед сега, ще бъде she wants super S to eat ice cream now. И, просто изключение. Просто трябва да го запомните. Want никога не може да бъде в present continuous. Никога не може да бъде в китайци. Дали е сега или всеки ден, винаги ще бъде с super S, ако е she he eat. Или е I want to come. Искам да дойда. Дори да е сега, пак ще бъде I want to come. Никога не може да бъде в инк форма. Окей? Okay? Никога не може да бъде в инк форма. Have е имам. А breakfast е закуска. Тук е една филийка. Have breakfast. Заедно е закусвам. Have breakfast. А get ready е приготвям се. Get ready. Това са думите, които ще ви трябват. Оставям ви още 2-3 секунди, за да ги погледнете отново. И почваме упражнението. Това е упражнението. Сега искам да натиснете пауза, да направите упражнението сами и след това да пуснете видеото отново, за да си го проверите. Сега ще го проверим. She be very tired. Тя е много уморена. Както казах, това е една от китайките. Коя китайка върви с she? She is very tired. She sleep in her bedroom now. Що ме сега? Значи имаме китайка отпред и китаец отзад. She is sleeping in her bedroom now. They never eat meat. Имаме never. Значи е по принцип. Времето по принцип или времето на супер ес. Само, че с they нямаме супер ес. Значи they never eat. Нищо не променяме. They never eat meat. They not like eating meat. Те не обичат. Отново говорим по принцип. Не се бъркайте с това ink. То не е
господин инг. То е едно друго инг. Вас глагола ви е този, който трябва да спрягате. They, говорим по принцип. Те никога не ядат месо, те не обичат по принцип месо. Как слагахме не по принцип? Don't или doesn't? They don't like eating meat. They are vegetarians. Те са вегетарианци. Where you go every weekend? Имаме every weekend. Всеки уикенд, което означава, че е времето по принцип или времето на супер ес. Само, че с you нямаме супер ес. И сега четирите вагона. Първи вагон. Where. Втори вагон. Спомагателният глагол. Спомагателният глагол за това време е do или does. Трети вагон. Човека, който извършва действието. И четвърти вагон е действието, самото глагол. Where do you go every weekend? Нямаме супер ес, защото е you. Не е she, не е he или не е it. Отново въпрос. Първи вагон. Why? Втори вагон е спомагателния глагол. Или е do или does, или е am, is или are, ако е китайк. Виждаме, че действието се извършва сега. Което означава, че трябва да имаме китайци. Why? Why is she, и не забравяме китаеца, crying. Why is she crying now? Тук имаме every week. Всяка седмица, това не е китайците, това е супер ес. И имаме Tom. Tom, ако трябва да го заменим с местоимение, това е той, he. С he имаме ли супер ес? Имаме. Обаче отново е въпрос. How many pizzas, въпросителната дума, спомагателния глагол do или does е тук. Човека, който извършва действието е тук. Самото действие е тук. How many pizzas does Tom eat? Тук не слагаме S, защото S ни е тук. How many pizza does Tom eat every week? Often. Тук имаме often. Колко често? Значи говорим за по принцип. How often? Въпросителна дума. Спомагателният глагол е тук. Човека, който извършва действието тук. И самото действие е тук. Tom and Mary са Tom и Mary са те. Ако трябва да го заменим с местоимение, това са they. С they нямаме супер ес. Значи how often do Tom and Mary visit, посещават their grandparents. Тук обаче имаме listen. Слушай, нещо в момента се случва. The birds, китайка, are, китаец, singing. How beautiful. В долното изречение, което е въпрос, отново имаме at the moment. В момента. Въпросителна дума, спомагателния глагол, човека, който извършва действието, самото действие. Where, щом е в момента, значи с китайци, с китайки и китаец. Where are they studying at the moment? Къде учат те в момента? Тук имаме въпрос, но нямаме въпросителна дума. Първото. Окей, няма никакъв проблем. Без нея направо започваме от спомагателния глагол. Човека, който извършва действието и самото действие. Какво иска Алекс за неговият рожден ден? И сега виждам, че това е искам. Глаголът искам. Аз какво ви казах за глаголът искам? Че той никога не може да бъде в китайка и китаец. Той винаги е с present simple, времето по принцип. Алекс е той, значи има супер ес. Does Alex want for his birthday? Само, че съм забравила тук a car. Does Alex want a car for his birthday? Иска ли Алекс кола за неговият рожден ден? She not have breakfast now. Тя не закусва сега. Имаме now, което означава, че имаме китайка и китаец. She get ready for school. Също се предполага, че е сега. Щом не закусва сега, а се подготвя за училище, значи в двата случая ще имаме китайци и китайка. She isn't
having. Всичките ета се махат, когато слагаме ing. Последните ета. She isn't having breakfast now. She is getting ready for school. Значи have. Ето се маха и става having. А get се удвоява тъто. Двойно т става и става getting. Това е спелинг, да го запомните. So, she isn't having breakfast now. She is getting ready for school. Тя не закусва сега. Тя се подготвя за училище. Надявам се да не сте имали никакви грешки. А ако сте имали грешки, просто добре ги погледнете. И следващия път, когато направим отново такова упражнение, ще имате все по-малко грешки и в един момент просто ще ви стане много лесно. Чао за сега!